Здравей! Тъй като често получавам въпроса, мога ли да се подготвя за медицина, дентална медицина или ветеринарна медицина за една учебна година, реших да направя видео, в което отговарям на този въпрос. Отнема около 6 месеца да изучиш добре материала от един от учебниците по биология. А учебниците са общо 3, независимо към кой университет си се насочил. За МУ Пловдив, например, материала, който трябва да минеш, е следният: 25 теми от учебника за 8 клас, 15 теми от учебника за 9 клас и 26 теми от учебника за 10 клас. Но имай предвид, че освен материала от тези 3 учебника, медицинските университети вече включват в своите изпитни програми и уроци от учебниците за профилирана подготовка. Те изискват по-специално внимание и отнемат повече време, тъй като са върху доста по-сложен учебен материал. Изводът е, че идеалното време за подготовка е около 17-18 месеца. Но моя съвет е: отдели си поне 2 месеца време от момента, в който си научил всички теми, до деня на самия изпит. Това време ти е необходимо за упражнения, преговор и решаване на задачите от сборниците. Това е от мен. Чао и до скоро!